Мамо, защо Лили вече не е с нас? Много ми липсва и не знам дали ще мога да заспя, каза Криси, докато майка й я завиваше. На мен също, миличка. Знам, че вече си във втори клас, но какво ще кажеш да ти разкажа приказка? Когато беше малка, винаги ти помагаше да заспиш. Предложи майката на Криси. Ами, добре, каза Криси, намествайки се в леглото и затвори очи. Майка й започнала. Имало едно време едно 8-годишно момче на име Емо, който още от бебе имал най-добрия и верен приятел, кученцето Кико. С годините Кико ставал все по-стар и Емо виждал, че се изморява по-лесно и го боли. Те прекарвали колкото се може време заедно, разхождали се, изгрели на двора, споделяли тайни, които само двамата знаели. Един слънчев следобед, докато Емо и Кико седяли заедно под сянката на любимото дърво в градината на баба му, Кико погледнал Емо в очите с много любов. Сякаш казвал: време е да тръгвам, приятелче, но не се притеснявай, защото един ден ще се срещнем отново. Сълзи напълнили очите на Емо, когато разбрал какво е имал предвид Кико. Той го прегърнал силно и прошепнал: обичам те, Кико, ще ми липсваш всеки ден. Кико го близнал за последно по буската, неговия начин да каже: и аз ти обичам, Емо. Няколко дни по-късно Кико тихичко затворил очите си за последен път. Сърцето на Емо боляло от тъга, защото неговия скъп приятел ужасно му липсвал. Емо попитал баба си: бабо, къде отиват нашите ваши любимци, когато вече не са с нас? Баба му го достанила до камината и му разказала за мостът на дъгата. Когато животните остареят, те тръгват на специално пътешествие, водени от светлината на рая, минават по вълшебен мост, направен с цялата любов на Бог и с сиящи се цветове на дъгата, казала баба му. Именно за това се наричат мостът на дъгата. Веднъж преминали мостът, животните се озовават на място красиво като самият рай, където няма болка или страдание, а само щастие и забавление. Това е място, изпълнено с безкрайни полета, в които да тичат, и с искрящи езера, в които да плуват, и с топло слънце, на което да се припичат. Те ни чакат там, докато дойде време да се съберем с тях отново. И знаеш ли, оттам могат да ни виждат и да ни чуват, винаги когато искат или им липсваме. Ема отворил изпълнени с надежда очи. Кико щастлив ли е там? Абсолютно, отвърнала баба му. Той отново е млад и здрав, тича и играе с всички други кучета и животни, които са прекосили мостът на дъгата. Но Емо имал и друг въпрос. А кой се грижи за Кикота? Той не обича да е самичък. Баба му се усмихнала и казала: Свети Франциск, покровителят на животните, бди над Кико и всички животни на това специално място. Той ги обича точно толкова, колкото ти обичаш Кико. А Бог се грижи за тях и ги пази в безопасност, точно както се грижи и за нас. Емо въздъхнал и затвори очи. Надявам се Свети Франциск да даде на Кико много лакомства и да го чеше по корема. Любимото му е. Баба му се усмихнала. Че кой може да устои на корема на Кико? Емо се чувства малко по-добре, знаейки, че Кико е на красиво място, заобиколен от любов, топлина и доброта. По-късно, докато лежеше в леглото, Емо погледна през прозореца към звездното небе и прошепна на Кико, знаейки, че той може да го чуе от мостът на дъгата. Лека нощ, Кико. Надявам се, че се забавляваш много, че имаш много приятели и тичаш свободно. Винаги ще те обичам и ще те видя отново някой ден. С мир в сърцето и усмивка на лицето, Емо се унесъл спокоен сън, знаейки, че Кико го наблюдава от място, изпълнено с любов, радост и вечно щастие. Майката на Криси видя, че тя спи, и тихичко се наведе и я целуна по челото. Входната врата се отвори внимателно.
беше бащата на Кризи. Съжалявам, че закъснях, каза шепнейки той. Имахме страшно много работа. Как е Кризи? Сигурно е много разстроена. По-добре, току-що заспа. Вече знае, че Лили е заедно с твоят любим Кико.